Дените съм ти, Иванчо. Съжалявам. Какво? Не! Иванчо, ти имаш ли нещо общо с това? Това ли ма пита дали бих тапан? Да не е поня на KFC полковник Сандърс да идва тук да ми убива всичките кокошки. Ама не го убивайте! Айде! В 2023 година беше доста хаотична за мен. Имах нагласа да качвам по-често в началото на годината и точно когато влязох в апарата SMP и почнах да записвам и да обработвам, се влюбих. Това ме накара да оставя младата си кариера като ютубър и да се фокусирам върху други неща. 3-4 месеца по-късно обаче се завърнах с втори епизод на апарата SMP, който всъщност беше много забавен и като цяло чувството да седня и да обработвам няколко часа без да спирам, беше много приятно и ми напомни за добрите стари времена. Та си казах, че като приключа с училище ще почна да се занимавам повече с YouTube, същото което си бях казал миналата година, но така не спазих тогава. И в началото на лятото не се занимавах особено. Да, хубавото беше, че тогава бях поканен в The Last Ones и там пичовете измислиха историята, направиха тизър, трейлър и подкараха сървъра и като цяло в тази подготовка аз участвах минимално. Това поне ми даде време да реша какви видеа и проекти ще правя и съответно как да оформя поредицата. И когато стартирахме, продуктивността ми беше огромна. Почнах да стримам, правих огромен прогрес, както в самия сервер, така и с обработката на видеята и като цяло всичко вървеше по план. Докато каналът ми да получи случайен страйк на някакво старо случайно видео. 2 дена преди насроченото ми видео да се качи, правата ми да стримам, да качвам видеа или въобще публикации да правя бяха отнети. Нямаше никакъв начин, по който да уведомя зрителите си и да, това съсипа плановете ми, но се възползвах от времето да преструктурирам този план и когато софтбанът изтече, бях готов да представя една изненада, която бях подготвил тогава. Имах цяла поредица на нов сървър, която бях разгърнал в 5 епизода, като всички от тях бяха готови за качване. Ако сте ми гледали канала, може би ще се сетите, че това също е поредицата Limited Life. Обаче това не беше всичко от страйка, понеже алгоритъмът на канала ми просто беше съсипан. Видеята ми се препоръчваха на 100-200 човека, докато преди тези числа обхващаха хилядите. И да, това ми повлия, но все пак продължих да правя видеа и то с още по-голяма скорост, като за август месец съм качил общо 12 видеа, което е около средно 3 видеа на седмица. Въпреки, че имах много по-малко гледания, отколкото в началото на лятото, качеството на видеата и на контента в тях продължиха да се подобряват. Работих усилено върху мегабазата си, въпреки че не бях в настроение да го правя винаги, но после The Last Ones умря. Само 2-3 човека се срещаха да влизат в сървъра всяка седмица и аз самият също загубих доста интерес. Почнах да се занимавам с други неща, затова дообработих това, което имаше за обработване и спрях да влизам в The Last Ones. Посредством спряхме и хоста. След това почнах да играя Phasmophobia, но там, за жалост, не стигнах далеч, тъй като каналът ми напохваща хорор игри. Да реших да си взема почивка от YouTube, която рано ми се отрази доста добре. Насрочих каквото не бях качил от фасмофобията и за около 2 месеца почти не съм мислил за YouTube. Почнах да планирам пускането на курс за строене в Minecraft и към средата на декември най-накрая направих обявяващото видео. Ей ти, да ти, искаш да станеш на цепна батка. Също така пуснах картинг видео, което избухна, за което съм супер благодарен. Буквално даже не бях гледал статистиките и няколко дена по-късно гледам 1500 показвания от нищо. Та през 2023 година се научих на много и със сигурност имаше някои изключително забавни моменти. Искам да благодаря на всички, които ми гледат видеята до край и остават лоялни на канала. Затова сега организирам томбола за безплатен курс по строене или PvP в Minecraft. За да участвате, напишете, не знам, не може някъде в коментара си и ще изтегля един победител след няколко седмици. Искам да благодаря и на Паралийски, който организира апарата SMP. Знаеш, също тук огромни благодарности за говорача, защото е най-големия и прави най-яката музика някаква.
както и на всички от The Last Ones, без които нямаше да има толкова хубави видеа на The Last Ones. Всякакво да се пише. Ами да. Не бе, не дейте бе, не дейте. Иванчо се облече. Окей, ето. О! Наркоман! Къде е служил той, бе? Шит! Ще страдаш. Всичко, което го има в себе като зоба, ще да взложи върху тебе. С всичко това казано ви пожелавам честита нова и успешна 2024 година и към мъжете, които гледат това видео, бъдете дисциплинирани, не се дръжте като женички на твоята работа. Знаете какво е правилно за вас, дори вътрешно да си мислите обратното. Светът има нужда от нас.